С решение на Европейския парламент 2013 година е обявена за Европейската година на гражданите и е посветена на правата, проистичащи от гражданството на Европейския съюз. През годината се насърчава диалога между всички равнища на управление, гражданското общество и бизнеса в рамките на прояви и конференции в цяла Европа с цел обсъждане на тези права и изграждане на визия за това как трябва да изглежда Европейския съюз през 2020 година. През 2013 година се организират събития с образователна цел, особено за младите хора, относно правата на гражданите на Европейския съюз и по-специално тези, които възнамеряват да учат, да работят, да започнат свой бизнес или да получават пенсията си в друга държава членка. Договорите на Европейския съюз създадоха понятието европейско гражданство и всеки гражданин на Европейския съюз се ползва от редица права, сред които правото на свободно предвиждане и престой в друга държава членка, правото да гласува и да се кандидатира за европейските и местните избори и правото на петиция до Европейския парламент. Според проучванията на общественото мнение на Евробарометър, нивото на обществената осведоменост за тези права остава ниско. По време на Европейската година на гражданите 2013, вниманието е насочено към правата, които всички хора в Европейския съюз имат, благодарение на статута си на граждани на Съюза. Ежедневно тези права са полза за всички 500 милиона европейци, както и за европейската икономика. Благодарение на Европейския съюз, гражданите на държавите членки могат да пътуват, живеят и работят навсякъде в Европа. Част от ежедневието са финансираните и подкрепени от Европейския съюз програми, които имат за цел да сближат гражданите, особено в областта на образованието и културата. Общата цел на Европейската година на гражданите е да повиши осведомеността и познанията за правата и отговорностите, свързани с гражданството на Съюза, за да даде възможност на гражданите да използват изцяло своето право да се движат и да пребивават свободно в рамките на територията на държавите членки. В този контекст Европейската година насърчава също така ползването от страна на гражданите на Съюза на други права, свързани с гражданството на Съюза. Искате да знаете повече за Европейския съюз и за правата ви като европейски гражданин. Имате проблеми с Европейския съюз, но не знаете към кого да се обърнете за помощ. Местите се в друга европейска държава и имате въпроси относно практическите формалности за вашето семейство, работата, автомобила или здравното осигуряване. Пътувате или пазарувате в чужбина и се нуждаете от съвет във връзка с правата ви в Европейския съюз. Имате идея за бизнес, но не знаете как да я финансирате. В Европейския информационен център Европа директно Сливен може да намерите отговор на тези и други въпроси, както и да откриете полезна информация, помощ и съвети за вашия живот, работа, обучение и пътувания в Европейския съюз. Информационен център Европа директно Сливен.